Здравейте хора, аз съм Симон Минчев и днес ще правим футболни предизвикателства за участие с моите нова приятели. Може ги видите, искам да се абонирате за този канал, да дадете един лайк и ако искате да направим челендж да си бим фаула, искам 10 лайка. Добре. Ето ги двете момчета, след че снимам, ще правим до спим. Първо са те двамата един срещу друг и победителя срещу мен на финал. Така, нека да започваме. Така хора, е това момче е първо, там на вратата е Найден. Така, давай би, имат по 5 опита. И 1 на 0. А сега ще бие това момче, те се редуват. Давай! И той я спаси, браво. Сега момчето отива. На камерата изгледа, че по-нали надалече, но разстоянието е малко горе-долу. Те, това е втората. Ще бият по 5, както казах. Давай! Гол 2 на 0. Добре. Сега ще бие това момче с черната буза. Така, 2 на 0 е резултата. Това е втората и на него. Давай! И за пореден път самито да спасява. Сега е неговия трети опит. Така хора, 2 на 0 е резултата. Това му е третата. Ако той вкара и най-де не спусне, самито печели, играй срещу мен. Давай! И какъв гол само, 3 на 0, сега трябва да вкара Найден задължително, че да има някакъв шанс. Е, сега идваме. Ако сега е спусни, играй се за самито срещу мен финал. Найден, не давай. И какъв гол само, 3 на 1, това е неговата четвърта, ако той вкара, печели. Така, ако вкара, той печели, давай. И гол, че не знам как не го спаси, но как де, самито с червената буза, играй срещу мене. Е, сега идваме, само се нагласим. Така хора, сега аз и самито играем. Почваме на ново, който загуби играе срещу Найден. За да може да видим кой ще гъзим. Защото накрая не бях казал, но ще гъзим. Така, това е бирал. Лоша. Хора, сега самито ще бие. Давай. Четвърта, ако вкарам и той спусне бия, после е загубили я срещу Надя, ще играе по 3 дуспи, защото няма много време. Да, сега е море. Да, сега трябва да я вкара и да я извади, че да ма би. Давай. Така хора, ти ми последната, ако вкарам, той има шанс. Така хора, значи аз играя срещу Найден. Ще бим по 3 дуспи, не по 5, за да може да свършим по-набързо. Така, нека да започваме. Така хора, сега да бим по 3, който загуби по един път и гъзи. Така, почвам. Това е първа. Ай! Сега наемаме първата. Давай! Така, почвам.
Ей, хора, това му посева през Варда и го гъзвам. Давай. Изпарай го. Гъзвам го. Така, а по един път, по един шанс имам и да го гъзвам. Почвам. Окей, така е ти. Как ще го пропусна, бе? Хора, това е неговия шанс, давай. И той го пропуска, нищо. Така, хора, значи самито победи, Найден е на трето, аз съм на второ. Ако искате още такива видеа, дайте един лайк, абонирайте и на 10 лайка правим фаул. Край!